Денят на Европа е посветен на мира и обединението на Стария континент. Съветът на Европа е основан на 5 май 1949 г. и по тази причина той избира този ден за свой празник, като определя деня за почивен през 1964. През 1985 европейските общности, които по-късно се превръщат в Европейски съюз, възприемат европейските символи на Съвета на Европа като знамето на Европа и деня на Европа. Въпреки това, лидерите на общността решават да празнуват своя ден на 9 май в памет на декларация на Шуман. В своя реч на 9 май 1950 г. в Париж Робер Шуман споделя своята идея за нова форма на политическо сътрудничество в Европа, която да направи войната между европейските народи немислима. Неговата идея е да създаде европейска институция, която да обедини и управлява производството на френските и западногерманските въглища и стомана. Само година по-късно е подписан договорът за създаване на подобна институция. Предложението на Шуман се счита за началото на това, което днес наричаме Европейски съюз. Денят на Европа се чества и у нас. Тази година празникът ще бъде отбелязан с най-голямото до сега 3D мапинг шоу в България. Прожекцията е под наслов «Днешния ден» и ще започне в 21 часа и 30 минути върху фасадата на Министерския съвет. Тя е посветена на Европейската година на културното наследство. Ще бъде отбелязано и първото българско председателство на Съвета на Европейския съюз.